Добро утро първо, може би, да кажем. Боли се смихна толкова рано сутрин. Нали? Рядко се вижда. Как сте? Как е подготовката до тук? Еми добре, караме, отиваме така по-важната част, мачове, контроли и да видим как ще се подготвим за първенството. По-важната е по-приятна за вас, знам, че това тичането е ужасно. Разбира се, минахме по-тежкото, сега почваме повече мачове и обиграване на отбора. Изненадващо ли беше твоето отиване точно по догоре? Не, защо? Мисля, че доста футболисти дойдоха. Не се знае още колко може да дойдат. Мисля, че така се очаква още двама-трима поне да дойдат. Футболисти? На какви постове не знам. Явно знаеш, като кажеш, а не знам. Не, ми така се пише, така се казва. Надявам се така да... Даже има, мисля, че... има още трима футболисти, които са на проби. Надявам се така да паснат на отбора и да... Какви са целите тогава с такава мащабна съдица? Целите са казани и целта е шесто място, пък аз си пожелавам защо не. Аз си пожелавам защо не и УЕФА. Това зависи вече как ще почнем в първенството, как се обиграва отбора. Емо, матчът с Парма ли е най-голямата тръпка в тези контроли на австрийска и италианска земя? Разбира се, но все пак има още, може би ще играем преди това още 5 контроли преди матча с Парма. Не знам кога точно ще е, още не знам точно програмата, но всеки матч трябва да се играе така на 100% да се обиграва отбора, защото няма да ни е никак лесно в първенството. Разбира се, вече играхме и така 2 контроли, 3 даже. Стиковката с момчетата, как я виждаш за момента и кое ще наклони везните, че да стане по-добра на края на лагера в Австрия? И добре, просто трябва обиграване, повече матчове, защото така е, всички знаете, че доста нови футболисти, отбора трябва да се обиграе, трябва повече матчове да има, да се играят заедно и така.